Премиерът е доволен от управлението на Пламен Стоилов, но иска да освежи партията, коментира Бойко Борисов за снетото доверие от местния градоначалник. Той бе на посещение в Русе, за да инспектира новата част на булевард при Дунавски и обновеното средно училище Христо Ботев. Преди това се срещна с кандидата на ГЕРБ за кмет на Русе и директор на професионална гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова, инженер Диана Иванова. Кметът Пламен Стоилов остава в ГЕРБ и ще продължи да помага за всичко, съобщи днес премиерът и лидер на партията Бойко Борисов. Искам да освежа партията. Даже и вчера на... или в сряда беше. Сега... В сряда ми беше изпълнителната сега... комисия, но е присъствен как. Това е последен път, който допускам кметове повече от трети мандат. Защото някакси ние правиме много неща, но винаги има един-два негатива навсякъде, където ни го прикачват и почва да се упражняват върху него. Не съм оптимист за втори мост на река Дунав при Русе, Георгиево, коментира Борисов нежеланието на румънската страна за изграждане на трети мост на реката. Мост не искат румънците, това какво да ви кажа. Натискаме, но техната с най-добри чувства го казвам, защото е допринесло тук всичките тези проекти са трансгранични и сме заедно с Румъния и си помагаме много. Но тяхната, както ние Хемус и Тракия и Марица са ни приоритетни, защото водят към пристанищата, техната е за Констанца. За евентуалното участие на държавата в търг за активите на завод Дунарит край Русе, премиерът заяви. Това мога да гарантирам на 100%. Вече толкова ми омръзна за афери около този завод, важен, стратегически. Работиш. Моля? Работиш. Работиш, че и отгоре ще дадеме на търга, но ще си го купим и ще бъде 100% само държавен. Премиерът не даде и конкретен отговор на въпроса кога реално ще започне изграждането на магистралата от Русе до Велико Търново.